Работа е бал ли си? Снимаш ли, бе? Да. По колко? Колко пъти? На чайка съм се бахтял. На час по 5 пъти, нали? Ама флам ми брато. Пенис кола отделно дават ли? Долу като гледаш уния дети избина среща самолет. Така ли? Ма, кой живееш? Не бе, той живее в коша. Тебе. А къде живееш? В дървото? По кошевите. Да. В една врата. 400 квадрата къща има. Вътре си държиш пилито, нали? Не, 400! 4! Не! Да, бе, 400 квадрата! Кой Тук първи всичките коши е по един квадрат. Аз не съм аз ги фалил. Курчо! Кажи ме, Путьо. Йо! Ела, Курчо. Как съм? Имаш 500 букуци в къщата. Човек, дати Курчо, кажи напоследък да го То остави, бащи да пъщи, аз къде да видя. Чули го е? Моята бащива! Моята може да е в гроба! Вземат... Ама твоята е по... О, бате Гоша! Абе. Кой е точно? Кой е точно? Оня. Това е. Я тука! Не. Тук се гоства, виката. То го познал! Я тука! Кой се назва? Я казал къде време. Бате Гоша! Ти щял да варил, Не завтраш. кой се развалило времето. Бате Гоша! Кажи какво правиш? Добре си. Най-по-задно хубаво. Сяда и тръгва да ляга то да влиза. Направи задно хубаво. Коренно на лоста. Коренно да направиш на лоста. Да, бе, си пане, си щупи Ако врата, го бе. направиш, ще дам на чакай малко, ти пушиш ли? Ти пушиш ли? Никога не е пушил. Не пушиш. Сега ще ми кажеш, че не пиеш, нали? О! Да пието, поебавате съм ебал. Как геротия ми дигаш ти? Ти не можеш да станеш, спичката си дигнеш. Какво ти омрявка държавен червен на тук? По казарма ли си слушал, бе? Ей, Путьо, ти тук пичката не можеш да дигнеш, заебани страни. Ей, буклук! Я тука! Кой е ка? Кука като фани ще опъне, бе. Не ти! Защото ще кажа ангел. Ангел! Не, много тъжно сме да намаря с... Това е ангела, преди нас! Как се казваш? Баба ми ще й беше, тук той е в устата. Ангел, Георгиев, шопно. И той ска Ангел! Ангел Педразов и Иванов! Ако искаш си кажи егенето. Знаеш ли егенето? Отворим една банка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И после обратно. Не спиваш ли? Спикаш ли? Нека малко да Спикаш ли? Чакай, бишлички. Ало, ти разбираш ли? Защото аз така ти казвам. Що? Да, ще съм ти. Да взема хубава жена. Спинкаш ли? Спинкаш? Малко сега ще ми скършиш. Спинка ли, бат? Как Ето се ги, прави ето някакъв ги. презерватив майна? Ето ги. Шамария дътец. Аре, опа, метча! Как ще му сложиш толкова се? Бах му майце. Дай това. Ще взема пакет, сложа малко. А. Ехо! Да! Има... Може ли да Здравейте! Я виж пари вътре има ли? Ангел, Тук Георгиев, пише. Шопов. Не, Шопов, Ангел, Яни. Чакай ми, бара. Топ паспорт, откъде бе? Сърсура. От кошера ли? Ой, ти пътката. Олей! Що по от мен на бабе путката бе? Как не те е срам да говориш тя Тя поне има работи путка. на малките Тя поне бе? има путка, не за разлика от твоята. Това вратовръзка какво? Като те бъдат държат за нея. Там на герб. Що бяга си? Не бяга. Стани мога бяга. Банката на герб. Банкета на герб. Банката на гърба. Банкет се дигам. Той няма мога. Мах се бе да. Какво пише? Не, но аз съм 50 Ще изпърним на това. Дето, брат. Ще изпрати брат в Sky, брат. Те са засъдили за педофилство, бе, Баку. За какво? За педофил. Ти кола може Си да ме караш? малко.
Я баба ти карам Марта, не помниш, що на празна вяра. И после дядо ми така на задна прашка. Все трети на. Гледайте. Наша певска книжка се е изкарал. Пуснали сте в един казан за Ти караш баба ми, после дядо ми така на задна прашка и така. Кое, до кое уявте? А, ще викна баща ми, ще Мъж ти мъже, до кое уявте? Я да видя, бе. Те дой, я фърли да видя. Дядото ще удай бе тук. Кой ще не беше? Я виждали за пари Мартам. Кой е този дядо? Твоя вика, дядо ти ще иба. Дядо Иванчо Кирливчо. Той ли? Иван Пишкан. Не на се прави. Ехо! Говори нещо. Ей! Падна му е шапката! Вери, кумета маймун, нали нищо не става. И 6 пианици като не бе. Аз си викам бе. Чест пияници за винаги. Миришеш ме на джибри, бе. Дай дваля. Ако му го сложиш в фокус. Мъж отвори книжка. Ай сега кажи. Ако му сложим шапката в фокусата, пак ли се я сложи? Много ясно. Много е. Колко бутил? Я да ви да карам. Аре, мече го прибере. Ей! То свински меч. Ей! За нищо няма Ти се. правиш коренно на лоста, айди оти! 50 кубика на 5. Колко пръста виждаш? Колко пръста виждаш? Ехо! 24. Колко пръста виждаш, бе? Но ти жив ли си, бе, цигане? Аз съм умрял, бе, циганин. Колко пръста виждаш? Колко пръста виждаш? Колко Колко пръста виждаш? Цигани на оня в гащите, бе. Оня мъче, дете висна от така. Удобен човек. Аз си го взимам. Да, бе, ще го дам. Дай 2 лея, ще го върнем. А, така, петля. Дай 2 лея, ще Дай го върнем. 2 лея, ще го върнем. Дай 2 лея, ще го върнем. Абе, дай 2 лея, ще го върнем, бе. Не. Ако не дадеш 2 лея, Тука. ако не ми дадеш 2 лея, ти взимай боксерките. А, какви боксирки, бе, прашки момчето, е. Абе, дай 2 лея, я ти го върнем, бе. Педераска шут. Ей, няма ти го върнем 2 лева. Не. Аз ще ни приносим такива. Ако, Сложи си шапката, е, хулиган. ако облиш на майка ти мускака, ти го давам. Е, с мен, бе. Майка ти. Дай, бе, бабата. О, не говори за баба ми, бе. Мъшо. Кара ти такова. А, ти чули ли си за парфюм, бе? Мирзеш? Да, парфюм не му познато, е. Ти къде тръгна? Наричаш на конски лайна, бе. Ама парфюм. Ота тенджера на главата, бе. Опа! Тенджера за бутилки, бе. Стой си тук каската, бе. Мозък няма да има. Нов мозък. Леко да ни... О. А секси е лейде. Кой ти направи? Слушай, му,